Започваме с един репортаж на Надежда Озунова. Миналата седмица тя ни показа площад Таксим в Истанбул, а сега площад Независимост в София. Това се изсипа изневиделица. И за тези, които станаха вир вода от възмущение, и за другите, чието планове останаха на сухо. Този път е лично. Срамът, обидата и омерзението винаги са от първо лице. Също като достоинството. И ако се чудите дали протестът е различен, не търсете разлики в лицата, а в личностите. Асия и Мартин не се познават и никога не са се срещали, освен в този репортаж. Тя е адвокат, който се бори с системата. Било то общински власти, полиция, бърза помощ, ако щете, от години. И непрекъснато срещаме стена, греда, безхаберие, безразличие. Неговият бизнес са игрите. Казва, че децата могат да те научат на подход към демокрацията. Те винаги питат защо. Докато не получат напълно 100% ясен отговор, ние трябва да питаме защо. Общото между тях са двете думи, с които всеки обясни защо е на площада. Шок и възмущение. За всеки четящ човек, интересуващ и задаващ си най-вече въпроса защо, стана пределно ясно, че всъщност кабинета не е този, който управлява. Има по-силни интереси зад него и те не взимат автономни решения. На опита да нарекат това нещо грешка е поредната подигравка и поредното подценяване на интелекта на тези хора, които са излезли на този протест. Грешка е, аз си казах на Мая Манолова, ако баба ти на село реши да избере Делян Пеевски, това е грешка. Освен това, последващата реакция, всяко едно интервю, всяка една реплика, всеки един коментар по отношение на протестиращите засилваше нашето омерзение, защото то демонстрираше единствено арогантност, безразличие и убеденост, че тях нищо не може да ги свали. Тя дойде от следствена процедура в Пловдив. Той от родителска среща заедно с сина си. Точно в 6:30. В понеделник Асия влезе при премиера само за да му каже, че ако наистина иска да говори с хората, трябва също да дойде в извънработно време. Защото протестът е на работещите. Хора, които знаят какво искат, хора, които не се жалват, които не се оплакват, които не чакат някой друг да ги спаси. Това са очевидно хората, активните хора на страната. Тези, които винаги във всяка една държава, във всяка една епоха са дърпали обществото да се движи напред. На тези хора им писна. Тук има гняв и радост в едно. И ще кажа, те са красиви хора, наистина, защото са смислени. Двете неща са свързани, защото така бяхме изгубили надежда, че тук може да се случи нещо подобно. Протест за морал. Толкова е старомодно, че модерните политици не успяха да го отиграят. Не могат да свалят цената на достойството, нито да обещаят да вдигнат честта. Могат да опитат стока и пенсиите евентуално. Но този път гневът не е за цените, а за ценностите. И всеки, който вярва, че протест за ценностите може да бъде купен, трябва просто да пробва да им плати, за да се приберат. Аз не съм човек от подземната сигурност. Аз съм човек с професия, каквито са и всичките 20 000 души, които ежедневно са там. Човек, който си плаща данъците, човек, благодарение на който хора като Станишев евентуално някога биха могли да изпълнят обещанията си към социално слабите, към пенсионерите. Не можеш да се извиняваш и да се караш едновременно на хората. Така прозвуча от парламента. Не можеш да извиняваш грешката си с това, че си подценил реакцията на хората. Ние не за това сме тук, не защото не сте ни преценили правилно, а защото сте направили нещо нечисто, нечестно. Толкова е невероятно това, на което станахме свидетели, че почвам да се чуда
тези хора или са ужасно затънали в корупция, или са безкрайно тъпи. Нека те да си изберат кое от двете. Аз няма да гадая. И двамата ходят на площада с децата си. Писателят го обяснява кратичко. Тези, срещу които е протестът, отдавна нямат страх от Бога, нито респект от народа си. Може поне от децата да се засрамят. Отказали сме се по някакъв начин или не вярваме в закона, в парламента, във властта. И като че ли единственото, заради което човек може да излезе, това е да излезе заради децата си и да излезе с тях. И това, че децата ни гледат, е наистина много важно. Нарича го протестът на децата. Не само децата, малките деца, но и децата на онези, които бяха през февруари на Орлов мост. Това са и според мен те искат много повече от своите родители. Те не искат просто пари за тока, искат неща, които не са далеч от компетенциите на финансовия министър сам по себе си. Така че това е тяхната сила, че искат други неща. Водещата емоция е омерзението от това, което се случва, от това партийно боричкане, което продължава вече изключително дълго. Омерзението няма цвят, както нямат цвят зад колисието и на почтените практики. И няма логика недоволството да се дели на преди и сега. Единственото смислено разделение е на питащи и дължащи отговори. Михаил Заимов е бил на протеста за тока. Сега също е на площада. Неловко му от скандирането червени боклуци, защото познава някои червени лично и знае, че не са. Приятели са с Сергей Станишев. Патриотизма означава винаги да подкрепяш своята страна, а своето правителство само тогава, когато то заслужава. Така че смятам, че на тези спирики ние сме патриоти, хора, които обичаме своята страна и на хора, които сме уморени да живеем по този начин. Недоволен от последните скандални решения, но не иска оставката на партийния шеф. Капана, в който той влиза втори път, според мен, е капана на неговите задкулисни отношения с партията ДПС отново. Той заслужава сигурно шамар от пес. Но не заслужава да бъде свален поне от поста на тук в България, тъй като бъдещето е много тъжно без него в БСП. Той успя да вдъхне един усет за нормалност в нея. Успя да елиминира, и аз трябва да използвам, за съжаление, поне на този етап, разбира се, тежки думи, едни хора, които също са обществено неприети, по същия начин, по който е неприет господин Пеевски. Те трябва да съзнаят, тези хора в голямата степен са загубили своята представа за действителността и връзка за действителността. В момента, който ви се качите на един Мерцедес с охрана и хората около вас почват да ви казват колко сте значим и че с едно движение можете да пренесете планети, вие губите вашата представа с реалността. Разбрали сме се да не играем по струната на приятелството му с соцлидера. И все пак въпросът е неизбежен. Какво ще му каже, ако го срещне днес? Не мисля, че ще му задам въпроса, който около 6-7 милиона души искат да му зададат. Защо? И на двамата би ги попитал защо. Никой не може на никакво ниво да си отговори на този въпрос. Аз последните дни съм се видял с Коли, не. И всички ме питат защо и никой не може да даде отговор на това защо. И те ни дължат този отговор ясно, чисто, прозрачно и почтенно. Защо? И само ще спечелят от това да го дадат. Не, че нямаше обяснение, но не по същество. А всеки, който се опитва да се измъкне с ловки фрази за катарзис и опрощение от въпросите на хора с остър ум, поема риска да стане обект на остроумие. В тази
страна обикновено не се гледа с добро око на усмихнатите хора. Трябва да си кахърен, за да си авторитет. Обаче този протест се забавлява. Игнорира агресията и провокациите. Танцува. Носи вода на полицаите и си чисти боклук. Всяко поколение има право на своята революция и дай Боже тази да се окаже по-добра от нашата. Да, бяхме тук на около 20 години, когато минавахме по същата улица, но явно живеенето в свобода в България се учи много бавно и много трудно, крачка по крачка. Предпочитам да вярвам в оптимистичните сценарии. Знам, че нещата, които се случват сега с тези протести, са добри за държавата. Знам, че нещата, които се занимаваме в момента в държавата, преди 15 години нямаше да ни хрумне да започнем да занимаваме дори с тях 15 или 20 години, защото на дневен ред бяха съвсем големи безобразия. Тоест има развитие в обществото, колкото и да не си даваме сметка. До тук протеста се случи. Той се случи така, както не сме очаквали, така както никой не може да го организира автентично. Така че от тук насетне остава по-трудното. Просто да се удържи. И мисля, че каквото и да стане нататък, протеста в движение си изработи собствения имунитет. Той може да се защитава вече. Показа го и предишните дни и нощи. Така че съм по-скоро мисля, че ще го бъде. За успеха на протеста може да има някакви съмнения. За хората на него – не. Те ще бъдат на мястото си на всеки европейски площад. Дано някой си дава сметка какъв комплимент всъщност е, че все още викат под прозорците на Дундук. Защото тези хора могат да намерят пътя си по всяко авеню, по всеки булевард, по всяка малка уличка на света. Кой ще хвърли егото си на Орлов мост, за да ги спре? По опразненото Цариградско до митичния терминал се стига и пеша. Ще си отидат. Носят на раменете си бъдещето. Какво ще ги спре?